Ето какво се случва, когато... И здравейте хора, добре дошли в канала ми отново. Днес ще правим Day in the Life. Боровинки, скир, банан и мед. Вземам си една купичка и слагам около 2 ложички скир, може би. Както казвах преди, не много хора обичат скир, така че може да използвате и кисело мляко, просто по-ниско маслено. Сбъркваме хубаво. Право добавяме меда към млякото. Още. Право вземаме една лъжичка и лопваме вътре. В принцип, любимия ми чай е лайка и джинджифил с мента. Обаче го няма в момента. Нямам такъв, затова сега ще си направя само с лайка. Закуската е готова. Къде ме лъжицата? Съм готова за излизане. С Данито само чакам тя да се оправи и ще ходим до мола. Така хора, вече съм в мола, разглеждам. Пред дънките съм, най-вероятно ще изляза след малко и ще отида да хапна нещо преди Данито да дойде, защото още не е тук. Така хора, взех си Бургер Кинг. За втори път ще го ям и все още чакам Данито. Първото нещо, като си взех е Crispy Chicken Cheddar. Така хора, давам искрено мнение. Много не ми харесва само заради пилето, защото може би не е толкова вкусено, но всичките им други работи са хубави. Беше ли вкусно? Долу-горе. Бих ли си го взела пак? Най-вероятно не. Съм доволна от сосовете, но предпочитам кайма, отколкото пилешко в Бургер Кинга. Не знам дали аз само съм на това мнение, но да. Сега на топ 1 ми остава KFC. И Данито е тук. Вече сме в центъра, както ви казах. Чихме да сменим плана и сега сме... Да, малко на въздух. Не е толкова студено. Доста е студено, да ти кажа. So, guys, чуваме да пием по едно кафе. Не че аз пия кафе, но аз ще пия фреш. Да си споделим мъките. Аз бях в Габрово 3 дни. Има много да разказвам. Да видим, имам нова идея за проект, обаче в момента съм в ваканция и не ми се обсъжда това нещо. Забранявам да говорим за работа. Добре. Просто... Сега се чудим на кое кафе да отидем. Аз знам на кое кафе ще отидем, тя не го знае. На едно забутано и е много там яко. нагоре, ако минем от тук, ще стане ли или? Не, давай надолу. На мен ми е много яко така, сега на слънце, защото пекна. Между другото тук в К2 преоткрих тирамисуто. Топ е. И тирамису и един фреш портокал. Топ. Казах, че ще пия фреш и казах, че ще пия фреш и ето ще пия фреш. Шейк с солен карамел и тирамису без шампусък, защото не обичам. И да, сега го чакаме. Хора, сега правим тест на тирамисуто. Тей тест. Аз я такова инфлуенснахте. Да, изглежда между другото много хубаво. 3 на 1. Това е много хубаво.
Аз като говоря не приказвам скъпо. Така, хора, отиваме сега да си хващаме рейса и отиваме до някакъв магазин, Данито да си купя някакви работи. Да, да си купя някакви работи. Това за фибите за джаз танца. Да. Хора, нямам батерия, за жалост, така че... Да оставяме след малко. А Да. трябва да снимаме с моят телефон. Да. Let's go. Има котка в магазина. Много сладко. Така, отиваме сега до магазина. Спряхме се на 1000 работи, но най-накрая сме близко. Вървим, топло ми е много и след малко ще се прибирам към Медеродник. И... Аз ще преведа да приятелка. да. Така, хора, Данито е лайфсейвър наистина. Показа ми новия ми любим магазин, защото тук наистина има много неща. Даже не мога да ги разгледам сигурно всичките. Обмислям да си взема нещо и защото аз много обичам да правя такива arts and crafts. Тя Данито също определено, тя много хубаво рисува. И си взема някакви работи за рисуване. Аз отивам там да търся някакви работи за бъдещ костюм. След това отивам да си хвана автобуса. Но сега ще ви покажа, може би, какво ще се взема, ако се взема нещо. Хора, мисля да се взема това за костюма, защото аз ще правя танц подобно на Джасмин от Аладин. И ми трябва за горната част, защото долната част е готова, само горната трябва да се взема и някои аксесуари, нали, евентуално. Така че, да, ще го използвам това. Така, вече тръгваме. Взехме... Данито си взе няколко неща, аз си взех само това, което ви показах, защото просто не намерих нещо подходящо за костюма. Но сега се прибираме, така че това може би е края на влога. Ако ви е харесало това видео, абонирайте се, лайкнете го, поставете един коментар, ще сме много благодарни. Ако искате още такива, пишете и до следващото.